Драстично поскъпване на синята зона в Благоевград. Местните недоволстват заради готвеното двойно увеличение на цените за платено паркиране от 1 януари. Общинският съвет ще вземе окончателно решение през декември. От 1 на 2 лева да скочи таксата за платено паркиране в Благоевград, а синята зона да важи и в събота. Това са част от мерките, с които общината планира да заздрави най-губещото си предприятие. Цените за платеното паркиране твърде дълго бяха изкуствено задържани. Наваксва се инфлацията, наваксват се разходите за опериране на предприятието. Особено пък в района на пазара, в съботния ден, знаете, че е пазарен в Благоевград, се получава огромно стълкновение на автомобили и всъщност това ще даде възможност да сложим ред в трафика. Реакцията на хората. Никой няма да е съгласен с такива предложения, защото някога се налага за 10 минути или за 15 да свърши работа човек и трябва да плати 2 лева за кратко време. Въпреки че е платено, не се намират места по центъра. И както всички цени поскъпват навсекъде, крайно време и това да се дигне. От години местните настояват за изграждането на паркинги в централната част на града. И до днес обаче такива липсват. Единствените места, където е възможно да се изградат паркинги, всъщност това са подземни паркинги под централните площади на града. Ще търсим финансиране или ще търсим форма на публично-частно партньорство, за да могат те да бъдат изградени. За мен това е въпрос на политическа воля. Пари винаги се намерят, когато има една добра идея, когато тя е жизнеспособна, има достатъчно публични ресурси. Средства ще се събират и от общинската администрация. От януари кметът, заместниците му, общинските съветници и държавните служители, които до момента паркираха безплатно в центъра на Благоевград, ще плащат по 25 лева на месец. Платено ще стане паркирането и за хората, които живеят в обсега на синята зона. Те ще трябва да плащат по 120 лева на година, за да паркират законно около дома си. Живущите на центъра е добре да има синя зона, защото прибереш се, няма къде да паркираш. Ти сега си живееш реално, все пак трябва да се осигури някакво паркоместо. Не става, нали. Това са доста хора, къде живеят, нали, на самия център и са си доста парички това. Реално скъпичко си. Дали новите мерки ще влязат в сила, ще реши Общинският съвет през декември.